Аз винаги, където отивам, казвам също това, което ще кажа и на вас. Аз съм също човек като вас, от същото естество. И вярвам в силата на молитвата. Ела тук. Сей. Вярвам в силата на молитвата. Може ли да ви помоля, когато сещате за мене в Прага някога, дай Боже да бъде всеки ден, да се молите за мене 10 секунди. Знаете ли колко са 10 секунди? Те минаха вече. Много ви моля, наистина, вярвам в силата на молитвата. Просто като сещате за мене, кажи: Господи, благослови думата на този човек. Между другото, започвам да строя къща за семейството ми и затова имам нужда от свръхестествено чудо за моя дом. Затова ви казвам, молете се. Всяка една ваша дума, която отиде пред Господа и когато много християни се молят, Бог прави чудеса. 10 секунди, аз не искам нищо, само 10 секунди. Като станеш или чуйте ме, ако примерно утре забравяш 10 секунди, във вторник 20 ще станат. Шегувам се. Просто се молете за мене, може ли? Не ви познавам, повярвайте ми. Единствено държах връзка с Мария по Фейсбука, която е всъщност причината аз да бъда тук. Няма значение, Бог употребява всеки го, за да може да си върши работата, нали? Така че вашето докосване до Господа тази вечер е благодарение на Бога, разбира се, и чрез пастора, и чрез Мария. И аз се радвам за такива хора, които са готови и гладни за Господа, също и за Пламен, който запали колата и дойде чак от 70 км ме взе. Нека Бог да ви благослови и за хората, които... Май вие бяхте, нали? Ангел, ти ли беше ангел? Как? По Фейсбук има едно семейство, мисля, че се казва Ангел, и жена му, и... Ангелови. Кои сте? Да, с вас. Верно вече, и с вас си писах по Фейсбук постоянно. И благодаря и на вас, и нека Бог да ви върне стократно за молитвите и нещата, които отправяте към мен и моя дом. Вярвам в силата на молитвата. Затова ви моля просто да ни подкрепите в молитва. Надявам се да не съм объркал нещо. Просто само се молете за нас. Става ли? Нека Бог да ви благослови. И като се приберете по домовете си, искам само едно нещо да обещаете тук. Може ли? Може ли? Когато си тръгвате, и обикновено човек трябва да се моли, нали? Надявам се, че се молите във вашите домове, Исус каза: влезте във вашата вътрешна стаичка. Ако имате все пак 2 стаи, ако нямате, направете го в едната стая. Но ако имате 2 стаи, кажи на жена си: ти удри в другата стая, а мъжът в другата стая. Затворете се и викайте към Бога. Ще кажеш: ма защо отделно? Молете си заедно, но нека да имате време и отделно пред Бога, понеже Господ иска да се срещне с тебе. Аз казвам на жена ми: ти в другата стая, децата в другата стая, аз в другата, и търсиме Господа. Да, имаме моменти и заедно се молиме, както сега се молихме заедно. Но Бог е казал: затвори вратата, искам да влезеш в стаята, говори сам. С 2 думи искам се срещна с тебе. Пускайте си музика, без да има текст. Някаква музика, която да е тиха. И почнете да му говорите. Както говорите в момента на човек, не е задължително да взимаш специални думи. О, Господи, велики владико. Не, просто му кажи: приятелю, или Господи, или скъпоцени, няма значение. Кажи му от сърцето си. Кажи: аз те обичам, ти си моя Бог, искам да се срещна с тебе. Ще видите как Господ ще дойде във вашите стаи по невероятен начин. Може ли да го направите? След това ще видите как ще ми се обадите или ще ми пишете по Фейсбук, че нещата се случват във вашия живот. Кажете амин. Благодаря ви и нека Бог да ви благослови. Пасторе, благодаря. Слава да бъде на нашия Господ Бог. Първото нещо, ние благодарим
огромно на нашия брат за това, че ни послужи с това прекрасно и чудесно слово. Разбира се, благодарение на нашия Господ Бог, който го докара тук, тъй като знаем, че няма нищо случайно. Не беше тази среща, която и той дойде тук в Чехия, на връщане от Германия, както разбрах, там е служил. Така че, както се говорихме миналата неделя, той отложи още една неделя своето пътуване, само заради послужи за нас. Така че ние наистина трябва да оценим този жест и тази цена, която той направи заради нашата църква. И сега аз искам да предизвикам църквата нещо, което пък ние да направим нещо. И искам сега да ме чуете много добре, тъй като ние като църква Христова, ние трябва да се помагаме едни други. Ние трябва да се поддържаме, както и той ни призова, брата, да се помагаме чрез молитви, но също така ние можем да се помагаме и по много други начини. И един от начините, който можем да се помогнем, много добре описан в Галатяни 6 глава, в 6 стих, и Словото ни казва, нека ние да споделяме благата си с тези хора, които ни служат със Словото Божие. Така че нека днес това, което положи Бог в сърцето ми още преди няколко дни, беше аз да предизвикам църквата и да ви помоля днес да направим едно дарение специално за нашия брат. Да направим това дарение, където той ще бъде изпратен чрез Святия Дух, там където го изпрати Бог, отново на души, на нови, на по-стари, независимо на каквито и да са те, отново за да послужи. А ние всички знаем, че всичко това се изисква средства. Така че именно сега е моментът, когато църквата трябва да отговори точно по този начин. Да, разбира се, дарението е един доброволен акт на нашето сърце, чрез нашата свободна воля. Да, разбира се, никой на сила няма да каже дай своите си пари. Но аз вярвам, че онези, които бяха наистина докоснати от Словото и онези, които наистина разбират, че ние, начинът е този, по който трябва да се помагаме, те няма да имат никакви проблеми за това. Така че аз ще помоля някаква музика, може би ще пусне една песен, брат Илиен, оттам ще пусне една песен, а оттам ще помоля брат Божидар, който ще премине бавничко между пътеките и така ще събере доброволното дарение, което ще бъде специално за брат Илия, където ще бъде изпратен от Бога, там където да достигне отново места, където има хора, не са чули за Словото Божие. Така че нека да бъдем отговорни за всичко това пред нашия Господ Бог.